Здравейте, приятели! Аз съм Ангел Ковачев и в днешния клип ще ви покажа природата. Изглежда, че е забранено да се пуши. Това е нашия парк тук. Реших днес да направя в този клип, в този парк моя клип, защото исках да е нещо различно. Ето ме и мен. Здравейте, днеска ще се разходим и елате с мен. Ще ви покажа природата. Това се нарича люлки. Това да се кача ли? Да я падна. От начало ще пробвам. Анг лагаде. Здравейте, приятели! Анг лагаде. О, хайде здрав. Здравейте. И сега там има една къща. Там люлка, откъдето да се люлее, а там върти въртележката. И тук може да... Как се казваше? Кажи здрав. Надолу нагоре. Надолу на... Снег. Сега само ще ви снимаме природата. Този парк изцяло, да ви кажа, е хубав. Изглежда ме чака. Раздвижи се малко на това, Здравко. На това? Да. От това може да ми се завърти свят. Спри, на хората може да им се повръща. Той на мен. И това беше всичко от днешния клип. Показах ви природата. Ще се видим пак в събота или неделя. До скоро от мен за сега и чао!